Здравейте, днес ще снимам клипче за моите нови кукли на Замръзното кралство от новия им късометражен филм Треска по Замръзното кралство. Така, започвам с Елза. Тя тук има цветя, навсякъде е пълна с цветя. Роклята е зелена, не е синя, тъй като така се е направила за рождения ден на Ана. Много ми хареса, че цялата е лъскава в паети, пак е на плитка. Да, бързам, защото няма много място. Следващата... забравих да кажа. Обувките са сякаш стъклени. И сега започвам с Ана. Така, ето я и Ана. Тя също е много лъскава, което много ми харесва. И обувките й са черни. Косата й е на кок. Много ме кефи този слънчев глед. И това копче и също самата и рокла. Да, това беше клипчето от мен за новите ми кукли Елза и Ана от Треска по Замръзното кралство. Чао! Ще се видим до следващия път, в който мисля да снимам колекцията си от кукли. Да. И